Гледаме BTV и отчета на президента Плевнелиев за свършената работа от служебното правителство на премиера Райков. Имахме точен, дипломатичен, умерен и добронамерен премиер. Марине, благодаря ти. Боже, колко мило обращение от страна на президента. Марине, благодаря ти. Въпросът сега е как ли ще се обърне екс-премиерът към българския държавен глава? Уважаеми господин президент, драги Росене. Още малко и драги ми Смехурко, поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен, Весел Патиланчо. Румене, може първите мъже в държавата да са другарчета от детската градина. Ние бяхме отбор А на България в този тежък момент от 78 дни. Той на отбор черешка ни беше лесно, но посрещаха тежките задачи с усмивки, прегръдки, защо не и с песен на уста. Драги Росене. Марине, благодаря. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги две усмихнати хлапета, цели в прах и дръскоти. Явно още от детството Маринчо и Росенчо са приемали праха, дръскотините и отговорностите с усмивка. Двама, чак до мрак. После търсеха реката, винаги двама, винаги, и се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак.